Здравейте на всички. Искам да благодаря за наградата. Много съм щастлив отново да съм тук. И се надявам да напред да гостувам отново и отново. Радващото за мен е, че в край двата гол в този кръг и печелихме. Надявам се да напред също да продължа да вкарам и отбора да вървя напред и да получавам така награда. Добре, ние ти пожелаваме да си здрав най-вече, да няма контузия, а пък така головете са ти в кръвта. Явно имаш усет към гола, както казват в клишетата обикновено, но това не са само клишета. Наистина е един играч, трябва да има усет към това къде да се пласира. И ти си едно от доказателствата, другото е този, който води в момента листа на голмайсторите, Ивайло Чочев, въпреки че той винаги говори, че не е негова работа да вкарва голове. Но да се върнем сега към един от така дерби мачовете, Локомотив Пловдив срещу Левски като гост на Герена. Господин Димитров, заповядайте. Имате ли какво да изненадате Левски? Аз първо искам да благодаря за наградата и да изкажа благодарност към вас и към Версен Карагерен, защото той е състезател, който изцяло удовлетворява стила на игра, който показва Локомотив Пловдив. И това е цялото сърце и душа. И пожелавам на всички състезатели в този клуб да поддържават на неговия стил на игра и на поведение. По отношение на матч с Левски, това, което мога да кажа, че нашите състезатели са физически и психически добре подготвени. Очаквам да се получи един добър матч. И не обичам да коментирам опонентите, с които играем. Просто пожелавам да се раздават на 100% нашите състезатели да показват това, което до момента. Очаквате ли подкрепа от вашите привърженици, тъй като Локомотив Пловдив има сериозна публика, Левски също много сериозна? Очаквам, да. Нашите привърженици винаги са ни подкрепали в добри и в лоши моменти, така че това ще ни подлежи на коментар. Да, разбира се. Наистина и публиката и за двата отбора е 12-ти играчи. Се надявам да се получи една наистина така коректна атмосфера на стадиона между феновете и футболистите да могат да покажат това, на което са способни, да се получи наистина един футболен матч, който си заслужава да се гледа. Колеги, заповядайте за въпроси. Към Вирсен. Да. Доброто представяне на отбора до момента е видно през сезона. Имате ли за цяла Европа, примерно, защото се намирате и в такава позиция в момента? Да, мисля, че целта е да играем първо в първата щита с бъдещето отбори и най-вече да се класираме за Европа. Защото мисля, че отбора е доста добър, има качествата да играе в Европа, както сме го правили преди. Мисля, че ще дадем всичко от себе си да се пасираме за Европа. Господин Димитров, вие поставили сте им някакви определени цели на футболистите от отбора? Определено място или първата шестица, каквото става? Не сме поставили такива цели. Единственото нещо, което аз желая, е да играят последователно, устойчиво и градивно. Оттам нататък те нещата се случват. Те да си поставяш някакви цели. Добре, да. Берсент е един така добър пример и вие го изтъкнахте, че той емоционално е свързан с отбора, тук и така предава своя пример, предполагам, и на останалите. И наистина се получава така, че Локомотив побеждава, Локомотив Пловдив побеждава един от най-добрите отбори. Аз се върнах малко по-назад в първенството. Черно море сте били, Славия. Сега ще видим отново срещу Левски, срещу ЦСКА София, как ще върват нещата. Така че Пловдивското дерби спечелихте с 1-0. Дано да върви всичко така добре за напред и да гледаме хубав футбол. Още въпроси, заповядайте.
Да. Аз имам два въпроса и към вас, господин Димитров, и към вас, Алексен. Така, вие казвате, нали, че не искате да давате някакви прогнози, но след така добрата игра, която показвате, особено сега срещу Славия Черноморе, видяхме, има ли го победния дух в отбора, господин Димитров? Това е първият въпрос и към двамата. И вторият въпрос към вас, преди два часа тук беше господин Любослав Пенев, който така доста пространно и остро коментира прекомерната намеса във ВАР, на ВАР в крайното решение на съдиите. На съдиите. Дори така той изказа мисълта, че по-добре е изобщо да ги няма живите съдии на терена и да се премине изцяло към тая система за асистенция при реферирането. Какво е това? Той каза, че има и цяла статистика, колко време, игрово време е загубено и така нататък и така нататък. Каква е вашата позиция по този въпрос? Има ли прекомерно използване на ВАР системата в България, за разлика от Европа, от другите европейски страни? И смятате ли, че нещо трябва да се промени в това отношение съществено, генерално? Първо, господин Пенев си има собствено мнение по въпроса. Аз в крайна сметка не мога да коментирам, това са някакви правилници, които се съблюдават. И това, че те са по този начин наложени тук и се... как да ви кажа, то е много такъв комплексен въпрос. Все едно да кажете, да, да няма живи съдии, не няма как генерално да изключиш едното и другото. За мен двете системи трябва да се работят паралелно. Няма как да оставиш без живи съдии или само да има вали или обратно. Но това е негово мнение. Защо има такова мнение, нека да го предложим. Да, тук въпросът беше, че се злоупотребява едва ли не в България с използването на ВАР системата. Честно казвам, не мога да коментирам дали се злоупотребява или не. Добре, позицията на Берсен? По принцип обичам да коментирам за съдиите и за ВАР, но мисля, че трябва да им се даде малко време. Системата ВАР е нова, тепърво почват да влизат съдиите, там всичките в комисията се опитват да подобрят нещата и да направят всичко да става по-бързо и по-бързо, но затова лично моето мнение е, че трябва да има още повече камери, да могат да улесняват повече съдиите. Мисля, че с времето нещата ще се оправят и ще стават нещата по-бързо и по-бързо. А това да няма съдия и да има само ВАР, е, това беше в кръга на шегата. Той е някакъв кръмбот. Това беше в кръга ирония, нали? Да. Гонг, за въпроса. Въпросът ми към двамата. Каква е атмосферата в съблеканата преди матча с Левски и имате ли някакви кадрови проблеми? Кадрови проблеми нямаме. Мисля, че само Петър Витанов има някакви болки, но за това трябва ще реши. Съблеканата, настроението е, мисля, че е доста добро, все едно преди дерби. Играем един изключително важен матч срещу много добър отбор. И всички съм убеден, че ще дадат всичко, всички ще дадат максимум от себе си, за да могат да спечелим матча. Дали ще го спечелим? Това засилва мотивацията, че ще играете срещу Левски, пък после срещу ЦСКА София. Няма страх? Не, страх никога няма. Ние сме го купувах и играем всеки мач за победа. Добре. Така, БНТ да заповеда. Все пак, ако не се лъжа, от година и половина, може би нямате победа срещу този съперник. Търсите ли някаква нова рецепта, за да преодолеете Левски и пътува до София? Не е много лесно да преодолеш Левски. Левски си е Левски, голям отбор с голяма фенска маса, нормално. Да се играят трудно също чак, имат добри футболисти. Мисля, че рецептът е излъчва, даваш се на максимума и късмет, ако е с тебе и тактически, ако си добре подготвен,
мисля, че се побеждаваш по този начин.